Уважаеми зрители, следващите гости в студиото са Деница Александрова, която е преподавател, сугестопед, и Ирина Велкова, треньор по жизнената сила. Добро утро и добре дошли. Здравейте. В нашото студио. Добро утро. Този път темата ни е смехът. Поводът да ви поканя е, че българинът все по-малко и все по-рядко отделя време за смях, смее се или както искате го наречете. Защо според вас? Да, моето мнение защо българина все по-малко се смее, той така от всякъде му влияят несмешни неща. Примерно, искам да кажа, аз по телевизията не пускат комедии и смешни неща, няма така забавни филмчета, детски и неща, които те карат да се веселиш. Също така вестниците не са много смешни. Ако отвориш един вестник и не виждаш много смешни неща и тогава как да се смееме, като нещата около нас не ни предразполагат да се смеем. Това е моето мнение по въпроса. Може би единчето може да каже нещо. Аз същото бих допълнила, Дени, че на където и да погледнем, каквото и да чуем, става въпрос предимно за тежки ситуации, за много лоши събития, така че много малко смях, много малко веселие има. Но ако погледнем децата, какво се случва? Те децата, ако просто сега се разходите по улицата, те децата постоянно си търсят поводи да се смеят. И нещо, че се щипна, че се гаделичка, че се гонят, искат да играят нон-стоп на нещо. Ето сега имахме тук едни импровизационни игри, дойдоха две деца. Те бяха така през цялото време, просто не можеха да повярват какво се случва и не искаха да си тръгнат на инчето децата. Тя не можа да дойде, но децата бяха там. Много смешно. Как да накараме наистина един така тъжен, огрижен човек? Днес са много такива лица и по улицата, изобщо сред нас. Как да го накараме да се усмихне? С толкова проблеми... Като го погаделичкаме. Примерно, един вариант, шегувам се. Какви са вариантите, наистина да... Няма как да стане гаделичкане. Има няколко варианта. Значи, ние лично сме си избрали най-лесния, директния и прекия вариант, който се казва йога на смеха. Това са едни сесии по смях, в които се събираме в група. Продължават около 50 минути, стигат до час. Защото то толкова ти е хубаво, чак не искаш да свършва. И в тези сесии по смях ние всъщност, може да звучи малко странно, мен също ми звучеше странно първия път, като го чух, ние се събираме и се смеем. Да, смеем се, мога да обясня на какво се смееме, да. Сесиите по смях са като едно телевизионно предаване, има си сценарий. Винаги почваме с едно смешно запознанство, всеки се казва как се казва и едно нещо, което обича. Ние го окуражаваме с много добре е. Така хубаво си дигаме ръцете. В момента няма да дигам да не ми падне микрофона. Няма страшно. Да. И след това продължаваме с две игри, така да разчупяме леда. Те са детски игри. Използваме детските игри, защото чрез детските игри най-лесно се освобождава това детското в нас. Идеята на йога на смеха да освободим детето в нас. И след което следват 3 серии от по 3 смешни упражнения, които водещия предварително си е написал и си ги гледа така от време на време да се подсеща. И накрая завършваме с смешна релаксация, на земята лягаме и се смеем, като се заразяваме един от друг от нашия смях. Какво представлява тези си смешно? Добре, после ще кажа. Да кажа, как завършваме, примерно. Всъщност, като водеща на йога на смеха, съм забелязала, че има много блокажи. Има хора, които, примерно, организираме се групата, но част от хората, примерно, застават отстрани, блокират се и не искат да участват, просто гледат така, наблюдават. Но всъщност за мен това е първата стъпка, защото когато за първи път аз правех йога на смеха, не съм се блокирала по този начин, но ми беше трудно някакси просто с някакви такива детски упражнения да се смея, се чувствах възрастен човек, чувствах се много сериозен човек. Как така ще се смея? Абсолютно. Как ще се смея за такива някакви детски игрички? Какви по-важни неща има в моя живот да се смея на детски игрички? Но след сесията, първата ми сесия йога на смеха, се чувствах невероятно. Просто след медитацията, това, което Дени разказва, лягаме по гръб и се смеем. И то си е като смеха си е на вълни, няма насилие, просто сега ще се смеем ха-ха-ха или нещо. То си идва съвсем спонтанно смеха,
След първата сесия просто невероятно се чувствах като катарзис, който беше ме дигнал нагоре. Все едно бях преживяла нещо невероятно в живота си, а всъщност аз 1 час присъствах на тази сесия, нищо повече. Да. Добре, откъде води така началото си? Каква е историята на йога на смеха? Да. Малко да ни кажеш, да запознаем и нашите зрители. Да, много интересна историята. Искам само да кажа това, което Инчето каза, че аз също това нещо го правя заради чувството, което имам след това. Чувството е уникално. Не може да бъде описано, освен да бъде изживяно. Защо е радостен човек, усмихнат. И подмладява много този смях. И създава бръчки, казват. Създава бръчки, ама те са хубави такива. Ето и ти имаш бръчки и виж колко чаровно изглеждаш. Благодаря. Добре, къде води началото си? Колко е разпространена в България тази йога на смеха? Да. Къде? Йогата на смеха всъщност е много интересно, че тя е създадена като практика от лекар. Лекар. Човек, който лекува хората. Представете ли си? Казва се доктор Мадан Катария. Той е индиец. Да, 96-та година е трябвало да пише той някакъв научен труд за ползите на смеха. И почва да ги изследва. Полза тук, там, чете разни научни трудове, които са написани. Има хора, които са писали за това нещо. Всъщност осъзнава, че ползите са много огромни. И той си казва, като има толкова много ползи този смях, защо не се направи една практика, както съществува йогата, както съществува най-различни практики. Лечебни практики. Както има спа, водни процедури. Защо да няма и процедура вътрешна, така тялото вътрешно да се изкъпва с тези хормони на смеха, щастието. Да, които са ни много нужни. Много са ни нужни, да. Добре, всъщност какво се случва в мозъка ни, когато се смеем? Да. Доктор Катария, като чете така доста нещата, всъщност установява, че в мозъка става едно масирано отделяне на хормоните на щастието, които са няколко сега ендорфини, серотонин, меланин. Меланин? Не знам, вие ще кажете. Просто аз, поглеждайки тук, там по статии. Мисля, че меланин беше хормон. Нека да наблегнем на усещането, Дени, защото за хората няма значение какъв е хормона, за хората има значение дали след това ще излязат здрави, дали ще се чувстват добре. Да, тези хормони се отделят много масирано при този смях, който е непрекъснат. За да се отделя, е нужно човек да се смее 10-15 минути нон-стоп. И това се постига в релаксацията, медитацията накрая. Да. Тогава като легнем и като смеха го пуснем, ние тогава не се гледаме един друг, няма стрес, нали са, кой какво ще си помисли, просто гледаме тавана и при гледането на тавана и излиза един смях, който ти даже аз не знаех, че този смях го има в себе си, аз го открих моя смях. Добре, не го знаех, той си стои тук вътре и си спи. Звучи да не искаш да кажеш, че хората сами така сме се блокирали, както с Ирина доста сме разговаряли с Иринчето. Да, и не искаме някакси да се освободим, да се посмеем. Затворили сме си сърцата, сме си затворили, смеха сме си затворили, влезли сме в ролята на много сериозни, много отговорни хора. Вярно, трябва да сме отговорни и да се следваме пътя на възрастните, но е много важно да не забравяме детето в нас, защото ние сме възрастни, имаме отговорности, задачи, мисия, но детето в нас е живо. Има нужда от внимание. Има нужда час на седмица. Във всеки един детето, в него е живо. И има нужда да бъде зарадвано, да бъде удовлетворено, защото не можем само да удовлетворяваме духът, емоциите. И сериозността. Колко сме сериозни. Ама защо не са така сме все сериозни, гледаме сериозно на живота, а той всъщност ни се измива. Всъщност това е сугестия. Ако хората около тебе са всичките сериозни, ти как да почнеш да се смееш? Ти искаш да принадлежиш към групата. Какво ще кажат хората за мен, когато аз се смея? Те са сериозни, аз се смеетеш. Те ще помислят, че си нещо... Тази жена ни приема много несериозно. Ние сме сериозни възрастни хора. Тя се смее, приема. Тя сигурно е иронична, сигурно си мисли за нас някакви подигравателни мисли. Може би така ще си помислят. Да сочат с пръси и така. Добре, какво представляват тези упражнения? Можем така сами да ги приложим и да извикаме смеха у нас. Ако искаш, може да пробваме. Сега да не трябва да скачате. Не, няма да скачаме, но може да направим едно запознанство, да направим показно. Само да кажа, нали, че
сесиите по йога на смях, както човек ходи на масаж веднъж седмично, нали, ако иска тялото му да се чувства добре и гъвкаво, това е същото. Аз ходя на смях, в смисъл, нали, занимавам се с това, защото искам да го дам това усещане на тялото си, защото се обичам. Това е. Смеха е любов към себе си. Ако искаш да направим едно Може упражнение. ли нещо да покажем на зрителите? Може Да да покажете почнем на с смешно зрителите. запознанство, как почваме. Всеки казва как се казва и едно нещо, което обича. И всички го поздравяваме с много добре и при дигане така изпъваме гръбчето, хубаво пъваме коремчето. Отваряме гръдния кош, дробовете и вдишваме дълбоко, защото, както казахме, голямо количество въздух, голямо количество енергия, кислород, захранване на клетки и така нататък. Точно така. Почват да влизат. Голям капацитет имаме. Белия дропа не го използваме достатъчно. Да. С вас сме се говорили извън така студиото за театъра, за всъщност йогата на смеха, импровизациите. Да, театъра на импровизациите. Да. Може ли да ни разкажете все пак и за него малко? Какво точно Сега ли? разигравате? Ами добре, да разкажем. А после ще направим демонстрация на смеха. И после ще направим на смеха, да. Ами добре. Окей. Театър на импровизациите е нещо уникално. Накратко няма да мога да вляза Свързано ли е само дълбочина. да кажем с йогата на смеха? Предизвиква много смях театър на Предизвиква също импровизациите. много Да. смях. Веднага можем да направим една демонстрация, ако искаш. Дай ние с Инчето ще направим една демонстрация. Добре. Нека зрителите да видят. Значи дай ни някаква професия. Кажи ми аз коя съм. Измисли си първата професия, която ти хрумва. Ти си масажистка. Аз съм масажистка. Мъж ли съм или жена? Жена. Добре, аз съм жена. Дай една професия на Инчето. Първата, която ти Тя е хрумва. лечител. Лечител? Мъж или жена? Мъж, нека да бъде. Мъж. Добре, аз съм мъж. Много добре. Yes. Лечител мъж. Добре. Ама какъв лечител? С билки, с билки, камъни, с махала? С чакри, всички природни, всичко природни, всички природни. нетрадиционна медицина. Нетрадиционна. Всичко не е традиционно. Добре. И сега ние къде се срещаме? Дай някакво място. Да речем, Място на някой среща. Спа център. Или Спа в нещо, център се да. срещаме. Аз Тя отивам на отива масаж. Да. Добре. Да речем. Добре. И сега ние почваме да водим диалог. Една минута може да засичаш. Добре. Заповядайте да Да. видим. Какво? Обаче ти си въвлечен. Твоята роля каква? Да, в какъв? театър на импровизациите публиката е въвлечена също. Това е толкова яко, защото всички играят. Участва и публиката. Да. Твоята задача каква е? Сега като почнем да говорим, ти от време на време, първо на всеки 5 секунди, ни даваш някаква думичка, някакво съществително. Е така, с този жест. Примерно, свещ, сирене, поща, Чаша. вестник, чаша, да. Даваш някакви думички и ние тези думички трябва да ги вкараме в нашия диалог. Така че да звучат Добре. логично. Нека да опитаме. Михай сега. да опитаме, да. Той е Първа импровизиран, това абсолютно импровизиран. Първа импровигра. Първа Добре. импровигра. Засичаш ли една минута? Засичам. Идеално. Една минута. Добре. И почваме. Здравейте, имам болка в гърба. Може ли да ми направите масаж? Тук ли сте се схванал? Точно на лявата плешка, Да, вие сте много силен. Аз виждам, че Чаша? всъщност... искате ли малко да пиете първо вода от тая чаша? Искам да пия Пинете, вода. защото масажа е малко силов. Малко Да е не ви силов. Имам шокира. нужда от течност, да. Пинете, да. Пинете спокойно, да. Благодаря. Спокойно. Благодаря. Така, сега аз тук ще Блуза? ви наглася една... да легнете, това е един специално легло. Трябва да се Хубаво е. съблека блузата? Да. Хубаво е за масажа, няма как да поникна в дълбочина на... Добре, ще я съблека. Нека първо да говорим за масажа. Аз чух от вас, че ще е Вестник? силов. Вие от вестника ли разбрахте за мен? Да. От вестника От вестника, разбрахте? да. Просто вашата реклама много ми вдъхна доверие, докосна ма дълбоко в сърцето. Усетих Кое че сте вие точно? човек, Кое? който... това, че прочетох, че вие работите и с свещи. Свещи, слагам много свещи. И също Добре, съм много изтече минутата. Да, разбрах се какво става въпрос. Искам само да кажа на тази игра. Това може на повърхността да ви се вижда, че е само забава. Обаче, докато човек ги играе тези игри, много неща се случват. Първото, което се случва, ти се научаваш да работиш с друг човек, научаваш се на работа в екип. Както в тази игра всички бяхме така в режим на работа. Нали, искам и аз да кажа, искам и аз. Ние се подкрепяме. Участието. Тоест, важно. активно, Активно случва става. се активно участие и пасивните хора, които се опитват така уж да постигнат нещо в живота, но минават по периферията, включвайки се в импроиграта. Те стават активни и по този начин се научават да не вървят по периферията, хем
хем искам да постигна нещо, хем се движа по периферията, стават активни. И се сработваме като екипа. Това е всъщност целта, гражданско общество и така нататък. Ти знаеш всички теми, които сме говорили. Така е, разбира се, много сме говорили. А всъщност, как да тренираме съзнанието си? То това е целта на йога смеха. Да тренираме, да го научим да се смее в определено време, сами да... Как да кажа? Ами това не е знам, навик. Не съм специалист. То не е нужно да си специалист, просто всеки си мие зъбите, нали така? Така е, всеки си мие зъбите точно всеки така. ден. Как да възпитаме този навик, за да си помагаш да... Да, даваш си, създаваш си някакъв... Всеки ден си отделяш половин час да правиш забавни неща. Може и 15 минути. Ма дори някои глупости да направиш. Ама и глупости може 10 минути да си танцуваш на ден. Идеята е да наблюдаваме децата. Децата са източник точно на тази енергия. Спонтанната енергия, чистата енергия, слънчевата, светлината. И един път в седмицата, примерно, просто да идва човека, който иска да се отвори към йога на смеха, да идва на практиката по йога на смеха, за да може да бъде и в група. И ако нещо зацикли, пък си каже всякакви са, те простоти идеи правя, да си припомни, че всъщност ние имаме нужда да помогнем на детето в нас да се чувства щастливо. Не само на възрастния, и на детето. Точно така. И мозък има нужда много от малко, просто от едно изживяване. Така, 21 дена е изчислено, че е нужно за един навик да направи връзките в мозъка. Значи 21 дена... да възпиташ един навик е точно, нужно 21 дена, не повече. Всеки ден може да е малко, нали? Може 5 пъти да дойдеш на йога на смеха и си готов. Ти вече животът ти е друг. В смисъл, ти си се докоснал до нещо различно. И тогава на базата на докосването на нещо различно, ти вземаш в себе си различните решения, които всъщност променят и живота ти. Тоест тръгваш в друга посока. Посоката на смеха, на радостта, на спонтанността, на това да бъдеш себе си. По-смел, по-активен ставаш. Така, да се върнеш към мечтите си, ако трябва. Да ги реализираш мечтите си, защото детските мечти са всъщност връзката ни с първоизточника. Те са най-силната ни връзка с тях, тъй като детето носи най-силната памет, най-силната връзка с първоизточника. Точно така, да. Така. Добре, ако трябва да погледнем малко по-сериозно на смеха, на какво се смее българина, чисто в нашата народопсихология? Какво ни кара да се смеем? Ето ти се осмислят си. Защото самия въпрос сигурно е смешен. Смешен е, да. Българина на какво се смее? На цинични вицове се смее, примерно. Да. На цинични неща. Аз съм шокирана. Ама се смее на отсрещния. Често пъти сочим някой за пример, подиграваме се. Това не е чистия смях, който абсолютно не. Искаме да извикаме у нас и да ни помага да се чувстваме добре, нали? Той не ги отделя тези вещества в мозъка, този смях. Примерно имаме практики в йога на смеха, когато се чувстваме смачкани в работата, шефа ни прекалено много не е притискал, отормозил не, а ние не можем да се оттърсим от тази емоция, че сме смачкани. Имаме си една практика. Заставаме така с ръце зад тила, тръгваме важно и се смеем на всички ситуации, кофти с шефа. Просто се смеем, защото искаме да се оттърсим от всички тези гадости в нас. Да. Правим и много такива практики. Да, примерно си натискаме носа и си представяме, че носа ни е копче за смях. Там, например, по време на сесията. Да. Можем да го направим. Покажете да видят и зрителите какво точно. И, значи, това е копчето за смях. А в този момент смеете ли се? Или сега ще видиш. Всъщност това копчето за смях е по-второстепенен смях. Можем да почнем с смешното запознанство. В началото се запознаваме, си представяме, че ток ни удря, когато се запознаваме. И той е смешен ток. Смешен ток, обаче. И скачаме и приятен, се смееме. гаделичкащ, смешен ток. Да, правим така. Сега да ти скочи, обаче още малко ти трябва. Защото сега съм в друга роля. Да, няма как. И така подскачаме и бягаме, нали? И от тока. И след това си пускаме, си пипаме носа, той е копчето за смях, нали? Почваме да се смеем, после го натискаме и спираме. А може да покажем, иначе може да натискаме моя нос. Може ли да спреш? Няма да пипиш. То се изпира. Спира се! Добре, спря го. Не са много забавно. Добре, за какво може да ни помогне в смеха, чисто ако имаме някакво заболяване или
освен да изчистиме негативните емоции, които пък ние сме си говорили с Иринчето тук и с Ани, че точно пък негативните емоции водят и до заболяванията, които ни съпътстват така през живота. Да. Може ли смеха да помага? Може. За какви заболявания? Има ли доказателства? Интересували ли сте се? Да. Чели ли сте? Да. Или пък при вас някой идва, който каза, да, грипа ми мина само от смях. Или пък настинка, или кръка ми мина, плешката. Ние с теб сме се срещали, има болеше рамото, помниш как с смях го излекувахме? Да, лекувахме го със смях. Да. Има ли такива доказателства? Да, доказано е, че йога на смеха, сесиите помагат за лечение на депресия, което е доста дълбоко емоционално сериозно, разстройство. Да. Също така помагат и за лечението и на по-леки състояния, примерно много пъти сме говорили безизходицата, отчаянието, трудности, които ни се случват в България. Особено днес. Да, сесиите по йога на смеха за финансовата криза бих казала, че въобще не са скъпи, така че всеки един човек, който се чувства в финансова криза, може да си ги позволи. Те са направени точно с цел, за да може да всеки един, точно всеки един да си ги позволи. Така че, както и при дълбоки емоционални разстройства, така и при леки емоционални отклонения може да помогне йога на смеха. Важното е да дойде човек. Нещо може ли да навреди смеха за нещо или няма такова досега случило? Освен да се задави човек с пълна уста, ние идва друго на ум. Всъщност не дъвчем, не ядем и така нататък. Не са ни пълни устите. Да, ясно. Да, това е ясно. Имаме само смях на гореща супа, се сещам за яденето. Но тя е така измислена. Въображаема. Като лицата. Всичко е въображаемо. Всеки един човек, който идва, се преценява състоянието. Разбира се, ако някой има сърдечно заболяване, няма да тръгне да бяга много бързо и да се пренатвари. Имаме си почивки, вдишване и издишване, така че наистина да не е чак толкова натварващо. Колко казахте продължава сесията с почивки? Час. Да. И от колко от този час се смее човек? Така непрекъснат смях. То не знам, така може ли да се каже? Може би 10-15 минути е непрекъснатия смях, но преди това смешните упражнения са много смешни. Там също има смях, но не е непрекъснат. В смисъл, всяко упражнение може би трае около 20-30 секунди. Всяко смешно упражнение. Какво си казвате сутрин, за да сте усмихнати през целия ден? И към двете ви е въпроса. Ти с какво започваш деня си? Ето, ти си усмихната през целия ден. Той вече при половината. Аз само трябва да си спомня нещо смешно и ми става. Някой път, като вървя по улиците, знаеш какво си представям? Представям си как хората вървят и подскачат на един крак и викат много добре, И това като си го представя и веднага ми става смешно. Да, или си ги представям как вървят и се щипат по бузките. Добре. А ти сутрин какво си казваш, за да извикаш смеха и да ти е наистина така прекрасен усмихнат деня? Точно това си казвам, Миро. И днес ми предстои още един прекрасен ден. Животът е чудесен, животът е приключение. Обичам живота. Такъв какъвто е. Хубаво, наистина. Да, обгръщам се с топлина, обгръщам се с обич и тръгвам напред сред хората и отварям сърцето си за хората с обич. Добре, благодаря ви за този разговор. Наистина, дано да сме били полезни на зрителите и да ги накараме по-често да се усмихват и да се смеят, да се научат да се смеят. Защото ми се струва, че българина малко... Добре са дошли по йога на смеха сесии. Всеки вторник имаме сесии. Добре. Те, ако желаят, ще се обадят на редакционните ни телефони. Благодаря ви още веднъж. Хубав, прекрасен ден. Прекрасен и на теб. Уважаеми зрители, с това сутрешното предаване след закуска завърши. Останете с нашата програма. Аз ви пожелавам хубав и прекрасен ден.